Седя в тишина, всецяло изпълнен с любов към себе си и всичкото, което е. С всяко вдишване изживявам любов. С всяко издишване разпръсквам любов. Аз раздавам любов. Аз съм влюбен. Аз съм любов. И в това изживяване на любовта си представям, че всички части от моето същество са едно. Че физическата ми същност се обединява с духовната ми същност. Че видимото същество става едно с невидимото същество. Че земната част се слива с небесната част. Виждам себе си в моята цялостност. Едно духовно, божествено същество. В чудото на физическото тяло. Чувствам се пълно, завършено същество. Без граници и ограничения. Без раздробяване и разделение. Аз съм пълно, завършено същество. Аз съм едно с цялостното мое съществуване. Аз съм едно с всичко, което е. Аз съм.